За какво може да се използва интерактивната база emaildetective.com? Както обикновено, Йово отива на заведение, за да пие любимото си кафе. Там той се разполага спокойно и поставя в страни от себе си свой GSM. След известно време неговия апарат изчезва и той започва да го търси трескаво и да се ядосва. Гледа около себе си дали случайно не го е поставил на друго място. След като не го намира, бързо отива вкъщи, където са документите на апарата и гаранционната му карта, защото знае, че трябва да съобщи за кражбата му на мобилния оператор. Но за кражбата трябва да съобщи и на полицията. Той обаче знае, че полицията няма време да търси откраднатия му мобилен телефон и тогава Йоу усеща, че съществува в интернет специален сайт за откраднати и изгубени GSM-и emaildetective.com. Там се вписва марката на апарата и номера му и предлаганата награда в случай, че бъде намерен. Няколко дена по-късно Михаил случайно намира в близкия град мобилен апарат, който е блокиран и е без собственик. В началото Михаил не може да се мъчи като подаде официална информация за това в полицията, защото те биха го разпитали, а вероятно дори биха го и обвинили в кражбата на апарата. Затова той решава, че сам ще намери собственика му. Апарата набира звезда DS06DS, където е записан номера на или пък вижда номера написан под батерията. В интернет отваря базата данни, намираща се на адрес emaildetective.com, проверява дали някой не е съобщил, че е изгубен или откраднат мобилния му телефон. Ако има късмет, може да намери собственика му или чрез страниците, или чрез останалите там координати. По този начин той решава и въпроса с евентуалните проблеми с полицията. Така Йово може да предаде на собственика му откраднатия мобилен телефон и да получи обявената награда от него. Йово решава да се вземе нов, но втора употреба мобилен телефон. В интернет намира апарат на подходяща за него цена. След като отива при продавача, моли го да му предостави гаранционната карта или иска да види оригиналната опаковка, и понеже собственика не може да му ги намери, Йово внимателно записва фабричния номер на апарата. Тогава той влиза в сайта emaildetective.com и проверява дали въпросният мобилен апарат не е откраднат. Едва когато го провери и се убеди, че не е откраднат, решава да го купи. Дали мобилният апарат не е откраднат, дали сте обявили кражбата на вашия мобилен апарат на emaildetective.com.